Съвременният смарт телевизор е задължителният накит, с който всеки дом или офис трябва да бъде окичен. Докато гледа любимия си сериал, потребителят е презадоволен. Кристално качество на картината, зашеметяващ почти безрамков дизайн и множеството умни функционалности. На всичкото отгоре, тънката структура на смарт телевизорите ги превръща в истинско произведение на модерното изкуство. Именно в този плосък дизайн се крие огромният минус на почти всички смарт телевизори – звукът. Фабрично поставените говорители не разполагат с достатъчно обем, поради което силата на децибелите може да мине и за такава от смартфон. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния в едно, а аз съм Крис Захариев. Днес ще ви дадем ултимативното решение за мощен, плътен и качествен звук към всеки смарт телевизор, а именно саундбар системата. Саундбар системите са нещо като гласа на всеки смарт телевизор. Колкото по-басов, отчетлив и приятен за ухото, толкова по-добро аудиовизуално преживяване ни е гарантирано. И най-хубавото, саундбарът не взима много място. За съпоставка, ако трябва да осигурим 4 колони с субвуфер, хем пространството вкъщи ще намалее, хем финансите. Но какво представлява всъщност саундбар системата? Видно от името му, саундбара е устройство, което добавя звук, в случая към телевизора, като това е едно така доста модерно устройство. От тук година-две доста наши клиенти решават да добавят към наличния си телевизор така наречения саундбар, който за разлика от една аудиосистема или голямо домашно кино с много колони представлява една централна, удобна за поставяне пред телевизора колона и един саундбар съдържа и субвуфер, който дава допълнителен бас. Естествено, той трябва да е разположен някъде долу, на ниско, в страни от телевизора. Идеята е да додаде обем с бас. Определено смисъла на саундбара е да добавиме по-качествен звук към телевизора, което има нужда, когато гледаме някой филм със звукови ефекти. Съвременните филми са доста богати вече на звукови ефекти. Или гледаме някакви концерти, които определено усещаме разликата от това дали ще слушаме обикновените вградени колонки на телевизора или един саундбар ще добави вече един доста по-качествен звук. За да бъде максимално качествен звукът, всяка аудиосистема се нуждае от своето дум-дум чрез субвуфер. Това се отнася и за саундбара. Тоновете стават по-плътни, а ако питате мен, трябва да се усещат чак в стомаха. Ето какво представлява самият субвуфер. Субвуфер е колона, която излъчва само ниски частоти или баси. Не може да добавиме само баси към един телевизор и да получим ефекта на саундбара. По-качествените саундбарове излъчват високи, средни и ниски частоти. На пазара се предлагат всякакъв вид смарт телевизори. Можем да се здобием и с такъв, чийто вграден звук определено е мощен и впечатляващ. Но да се върнем на нашето малко щандче. Кои реално са случаите, в които е добре да вземем саундбар система към новия си смарт телевизор? В случаите, в които преценяваме, че вградения звук, който по принцип не е нещо впечатляващо на какъвто и да е телевизор, не ни е достатъчен, не ни харесва като качество и сила и искаме да постигнем ефекта домашно кино. Един вид като в една кинозала, в която звука е драстично по-мощен и обемен спрямо колонките, вградени в телевизора. Тогава, слагайки саундбара, ние добавяме баси и обща мощност на звука. Няма да си кривим душата. За тотално кино изживяване в домашна обстановка, аудиосистемата е като арабски шейх спрямо ромски барон в лицето на саундбара. Все пак, саундбар системите са пеленачета в музикалния свят и тепърво им предстои израстване по отношение на качество и сила на звука. Кои са обаче основните разлики? В саундбара няма как да сложиме диск или флашка или друг източник на звука. По принцип той е предвиден да допълни звука на телевизора. Предимството е, че е много компактен, стои точно на местото, където трябва да бъде, а той е под телевизора, така че да не пречи на видимата част. И хубавото е, че стои срещу нас и ние го чуваме директно. Един вид от местото, откъдето виждаме картината, оттам идва и звука. Естествено, някои телевизори, които имат аудио изходи,
позволяват да се включи и аудиосистема към тях, но там трябва да имаме в предвид, че има усилвателна част, където е центъра на аудиосистемата, също трябва да намериме место за него. Да, всички мечтаем за свят без кабели и умалени версии на музикалната техника със съвършено качество на звука, но до тогава най-добре е да избягваме малките холни помещения. Идеалният вариант е за телевизора да имаме саундбара, когато искаме да слушаме музика от диск или друго устройство, да ползваме аудиосистема, която е пригодена за това. А още по-идеалният вариант е да си купим киносалон на безценица по възможност. Сега, нека се насочим към малко по-техническата част, свързана с саундбар системите. За да не гледате в магазина за техника като двоен вишист задача по математика от нов учебник, когато ви попитат колко канален саундбар търсите, ето каква е разликата между двуканален и петканален саундбар. Това е колко говорители има, колко честотни говорителя са сложени в това боксче. Дали са 2, 3, 4, 5, може да са 2 и да са много по-качествени и скъпи, отколкото да са примерно 5. Тъй като голяма част от производителите на аудиотехника вече разполагат с колони, които са един канал или два, но покриват много по-широк спектър на звука. Така че трябва да се гледа конкретно модела, ако трябва да се сравни с друг, или ако търсения ефект трябва да бъде свързан с мощността или с разстоянието, от което трябва да се случва. Горе-долу индивидуално няма универсален саундбар, който да бъде един единствен. Затова хората идват с молба да чуят, да преценят. Всеки сам избира какво му трябва. Изключително важен съвет. Каквато и музикална техника да закупувате, задължително я чуйте с повишено внимание. Слухът при хората е различен и ако за едни силно и пищящо е добре, за други по-приглушеният звук е за предпочитане. Няма общ знаменател. Ето и каква е реалната разлика в двуканалните и многоканалните саундбар системи. Двуканалният саундбар е съставен от два високоговорителя, вляво и вдясно на системата. Триканалният саундбар от три високоговорителя, център, ляво и дясно. Петканален саундбар е с пет високоговорителя, център, ляво, дясно и два задни високоговорителя, ляв и десен. Седемканалният саундбар е съставен от седем високоговорителя. Реално петканален саунд с бонус. Звуковата информация на задните високоговорители се разделя между четири високоговорителя. Важно е също дали саундбар системите са активни или пасивни. Повечето съвременни саундбарове са активни, което означава, че те имат собствен усилвател. Един вид взимат звука от телевизора, усилват го, разделят го на колонките, които са предвидени да свирят в него и вече го излъчват към слушателя. Може би някои модели телевизори, които са предвидени да им се добави определен говорител, имат собствен усилвател, предвиден за този говорител, тогава той е пасивен. Но това е все по-рядко и може би е предназначено единствено и само за конкретния телевизор, за който се предлага. Настъпи моментът да си поговорим за връзки. Папараци хванаха на плаж в Дубай. Шегувам се. Говоря за връзките между саундбарите и смарт-телевизорите. Жично или безжично? Как е най-добре? По принцип, хайфистите, които са маняци на тема звук, не признават безжичната връзка, тъй като със сигурност при безжичния трансфер между усилователа и приемника на колоната, която ще излъчи звука, има повече загуби. Най-чистия и най-качествения начин е да си мине кабелчето. Но в определени моменти, когато няма как вече на едно готово помещение да продупчиме дупки и да дърпаме кабели, има модели, които естествено са по-скъпи и се доближават до добрия звук на жичния говорител. Но определено това пак е компромис с качеството на звука, за сметка на това, че става по-бързо и разполагаме колоните отзад, встрани, без кабели. Тук говорим за звук, който добавяме към телевизора. Той се включва по няколко начина, може с оптичен кабел, може през HDMI изхода на телевизора. Идеята е да се разпознае саундбара от телевизора и използвайки увеличаването на звука на телевизора, се увеличава звука и на саундбара.
Хайфистите много ми допадна. А хората, които си падат по безжично свързани аудиосистеми, трябва да са блутотисти или уарлесисти. А най-запознатите са енефисти. Факт е обаче, че за кристално чист звук кабелът е за предпочитане. Само за информация, кабели за аудиосистема в 30 квадратни метра помещение могат да нахвърлят цени от над 50 000 лева. И за да доначешем хайфистите по ушите, ще споменем и нещичко за така наречения Dolby Atmos Soundbar. Dolby Atmos Soundbarът е най-големият апгрейд на 5 и 7 каналните Soundbar системи. Това, което го различава, са гледащите нагоре високоговорители, които насочват звука към тавана. Така, когато звуковата вълна се отрази от тавана, човек има усещането, че звука идва от всичките му страни. Затова, когато видите саундбар система с брой канали 512 или 712, двойките показват наличието на двата Dolby Atmos високоговорителя. Първите цифри са броя канали, единицата е за субвуфера. Dolby Atmos Soundbar системите работят най-добре в помещения с плоски тавани до 3,3 метра, направени от по-твърд, рефлектиращ материал. Стигаме и до същността на всеки аудиоуред – мощността. Разбира се, тя не трябва никога да е за сметка на качеството. Ето и каква е тя при саундбарите. Много различно на пазара съществуват модели от 50-70 вата нагоре и вече тавана е безграничен, в зависимост от модели, марки, но стандартно някъде около 6-700 вата е един добър среден клас саундбар, който наистина си заслужава да се добави при гледане на филми и някакви музикални събития. При смарт телевизорите и при саундбарите размерът на помещението е от голямо значение. Принципно размерът винаги има значение, доказвам. Ако живеете в буксониера, прекалено силният звук, освен главоболие, може да ви докара съседи, а след това и момчета в униформи, които да допринесат за увеличаване на главоболието. Обратното. Ако обитавате луксозен хамбар, познат за брокерите като тризонет, и звукът е прекалено слаб, е твърде вероятно да започнете да изпитвате комплекс за малоценност. И заговаряйки за ценности, да обърне внимание на цените при саундбар системите. Цените също са доста различни, като при аудиоколоните някъде между 300 и 1500. Естествено, най-така продаваните модели са около 5-600 лева, което е така и по-достъпните варианти. Естествено, има хора, които ценят звука повече от картината. Те наблягат вече и на поръчкови модели, на по-елитни марки. Там вече има варианти 3, 4 до 10 000 лева. Саундбар за 10 000 лева вероятно върви в комплект с Hi-Fi уши, които да си поставим вместо нашите. Но както се казва, луксът успокоява. В общи линии наблегнахме на основните параметри при покупка на саундбар система, като изборът оставяме лично на потребителя и неговите нужди. Спокойно можем да заявим, че с познанията си от този брой, без проблем ще подберете точната половинка на смарт телевизора ви, за да превърнете киноизживяването вкъщи в амброзия за очите и ушите. И не на последно място по важност. Закупуването на подобна аудиосистема онлайн не е препоръчително. Отидете на място и чуйте на какво са способни саундбар системите, за да не се чувствате обрани на касата. А ако сте пропуснали някой от предишните епизоди на Натисни F1, ще го откриете в сайта на БНТ, както и на нашата Facebook страница. До скоро!